Здравейте, пичове! Аз съм Крайс Дъбос и ще си сменям името на канала The Master. Вече всички клипове ще се казват The Master. Канал ще ми се казва The Master. Може да сложа нещо The Master HDBG или просто The Master, не знам. Другите клипове, които си сменях таковата името, онези ги приемете, че са The Master, просто сменял съм си името на Крайс Дъбос, ги имат. Да. Тъй, че когато стримвам, може да ми пишете някакви въпроси, но въпросите да бъдат на The Master, а не на Крайс Дъбос, защото така. И без това вече се казвам The Master. Да, и днес ще играя на Minecraft една нова поредица, която е нова, да, нова е. Но без да искам извън кадър се развих малко. Имате предвид малко. Колко малко? Има full iron set. Това е. Да. Без да искам се развих. Не съм читвал нищо. Така, това ще го скипна, защото е много бавно и да. След малко се връщаме. Добре, хора, направих това. Извинявам се, че имаш малка пауза. И само влезнах в Minecraft, за да ми гледам. Нещо се е случило. Не знам, накарах брат ми да ми върне акаунта и той го е върнал. Може би шегувам се, бе. Успях някога в тази пауза да си направя да си взема обратно акаунта и да, само скина ми липсва. Той, че ще ползвам на брат ми скина. Той не е на брат ми, ама той, че се так. Опа. Не. Хора. Не ми казва, че... Фак. Ми казва, че... Не. Моля. Добре, хора, малко промяна. Бях направил свят, който бях си направил Full Iron Set и тогава правих стрима, завърших стрима. Сега искам да си влезна в света и да играя в този клип, но не мога, защото Minecraft са ми изтрили света. Знаете. Вау, много хубаво, че Minecraft са ми изтрили света. Много хубаво. Много хубаво. И хора, извинявайте, но пак ще има пауза. Добре, хора. Завърнах се. Така. Да си кръстим света. Така да го кръстим. My World by... Опа. The Master. BG. Да, така.
4 минути изгубихме. Нищо. Сега пак трябва да скипна, защото става много бавно. Много бавно става. И да, скипвам. Добре хора, заради... Мале, как бъгва обаче? Първо да се съберем малко дърво. Не много малко, защото... На предишния ми survival събрах стак дърво и намерих село. И направих но сега не знам дали да събирам стак дърво и да търся село или бъгва ужасно много. Само да не ми избяга овцата, защото после става лошо. Добре, няма да събирам един стак такова. Директно си правя брадва и отивам да убивам тая овса. Защото овсица е добро нещо. Къде си хвърлях пръчките за бога. Само да си сложа дървото тук. Да си крафтинг workbench. Едно брадвичо, с него да спя. Едно брадво, с него да спя. Ще направя две за всеки случай. Сега. Чакайте малко хора. Добре хора. Къде отиде овсата? Загубих овсата. Овца, къде си? Бък! Колко лаги! Стига си лагвал така, бе. Много лаги. Много лаги, хора. Играя на 1.1. Чек се, на кой играхме, бе? На 1.1. Не знам дали е нова вече става. Не знам. Умри! Ти трябва да умреш. Какво даваше? Това е Oxidase. Oxidase правеше light grey. Светло сиво. Да си подреда малко инвентара, защото има лоши неща и не искам. Това само храната. Там има още една овца. Това е кошка. Кошка не е овца. Видим си храната. Ако гладна е. Но там има потки.
Това педа няма да го взема на доча. Ще го взема. Симе и котки. Котките има този клип няма да стане чак толкова, просто ще убивам животни за храна, пак в другия епизод ще правя другите неща. Защото, както знаете, YouTube позволяват само 15 минути. Или по-добре. Позволяват само 15 минути и да. В следващия епизод може да да събирам храна. После пак други епизод другото. Сега да си събера ли камък? Добре, ще си събера камък. Ще остава урка. Рип. Киткотка. Една кирка с нея да спя. Една кирка с нея спя. И тая версия, когато такова животно, когато ви, например, си крафнете тая кирка и ви мързи да си взимате устроенци, просто затваряте и ви ги дават, не ви падат до земята и да ходите да си ги взимате, просто да мислих си това, без да искам. Сега ще събирам камък и ще направим по-здрава кирка, на по-здрава брадва и да. Кирка ще ми даде за кирка. Ще ми стане за лопата. Та кирка ще изхвърля някъде. Ще ми остане за една лопата. Казах лопата. Добре. Така събираме малко коблестони. И трябва 10. Не 10. Ще ми трябва 13 коблестони. Ще ми трябва 13 за брадва, меч и печка. Брадва, меч и печка. 13 бяха или 12. Ма 12. Не знам. И ще ми трябва още пред. Но аз нямам дърво. Уникално. Уникално просто. Ужас. Много хубаво. Че нямам парички. На кой ми трябват парички? На кой ми трябват парички? Уникално на кой ми трябват парички. Сега. Штоинг. Да си направя печка пък. И за брадва няма да му стане. За мутика, че ми стане за мутика, обаче. Това е 14 минути. Мисля след малко да приключвам. Слам си печка на тука и трябва да ходя за дърво. Да бе, следващия епизод. Съм си взема урк, бинча. Дървената брадва. Влезли де. Ужас. Това е за този епизод. Отдайте му.